Дами и господа, скъпи приятели, за мен е истинска чест да ви приветствам с добре дошли на този празник на душата. Днес се събираме тук не просто да отбележим 5 години от създаването на Българския културен център Роден край. Събираме се, защото има нещо, което ни кара да се връщаме тук отново и отново. Година след година. Замислих се. Какво ли е това? Какво е това малко пламъче, което гори в сърцето на всеки един от нас и ни събира отново? Не мисля, че е любовта към робския труд, на който доброволно сме се подложили. Все пак всички знаем как изглежда животът на имигранта. Работа и още малко работа. Понякога и по 2 работи. А някои от нас помнят и онези времена, когато работехме по 3. И пак казвахме на майка си по телефона: спокойно, мамо, тук е много добре. И ако някой ни попита как сме, отговорът е класическият български: добре съм, само малко съм уморен. Но въпреки това, винаги намираме време за приятели, за хоро и разбира се за една ракия за здраве. Значи, мисля си, трябва да има нещо повече. Аз мисля, че това е любовта и желанието ни за по-добър и по-смислен живот. Живот, чрез който се стремим да създадем по-добро бъдеще за децата си. И ако се огледаме около себе си тази вечер, можем да си зададем един простичък въпрос. Щастливи ли сме? Аз мисля, че да. Защото няма по-голяма радост от това да видим как децата ни растат силни, достойни и свободни. Деца, които носят в себе си 2 свята. Америка, която им дава възможности, и България, която им дава душа. Но има и нещо друго, което ни обединява. Нещо, което е по-дълбоко. Заложено е в съзнанието ни и предавано от поколение на поколение. Това е нашата мисия. Роден край обединява местната общност и се стреми да съхрани българския език, култура, традиции и писменост за поколения напред, чрез забавни образователни дейности, като през изминалите 5 години тези дейности включват българско училище с над 80 записани ученици, 9 събора, 5 работилници за сурвачки и 5 за мартенички, над 50 урока по традиционни български танци, работилници по шевици, 5 незабравими новогодишни празненства, 2 концерта и 1 филмова премиера, както и срещи и вдъхновяващи лекции с 3 гост-лектори. Създадохме и разширихме мрежа от български професионалисти в Конектикът и съседни щати, която може да бъде открита на нашия уебсайт. Установихме партньорства с други български културни центрове в Съединените щати, както и с образователни организации, ръководени от всеотдайни доброволци. Роден край е създаден от българите в Конектикът за българите в Конектикът и техните приятели от цял свят. И затова си казах: хайде тази вечер да назовем 5 неща, които ни събират тук. Със сигурност не е Азис, който понякога е ябълката на раздора, и не е и вечния спор между ЦСКА и Левски, защото българите, откакто се помним, винаги сме разделени на 2 свята. И въпреки това, пак сме заедно. Смеем се до сълзи, играем хора, пеем и винаги намираме начин да кажем: айде още едно за здраве. Затова моите 5 неща са: нашата горда стара планина, Родопите, гайдите, гласовете на България и най-важното – нашите сърца. Огромните ни, добри, дълбоки и чудотворни български сърца. Знаете ли, ние може да живеем далеч от България, но когато чуем гайда, когато се хванем на хоро или когато кажем на здраве с приятели, всички разбираме едно: можем да живеем далеч от България, но България никога
не живее далеч от нас. Тя живее в езика ни, в песните ни, в хорото ни и в сърцата ни. И затова тази вечер нека не просто празнуваме изминалите 5 години. Нека си обещаем нещо. Че ще пазим този огън. Че ще го предадем на децата си. Че ще продължим да се събираме, да творим, да пеем и да бъдем заедно. Защото роден край не е просто място. Това сме ние и докато сме заедно, България ще живее тук с нас. Във всеки един от нас. Благодаря ви от сърце и честит празник!